За ЦСКА срещу Осиек от третия квалификационен кръг в Лигата на конференците ще ви дам една хем леко рискована, хем сигурна на прогноза. Коефициентът е доста нисък, около 1,55, но по-скоро рискът идва от факта, че все още не знаем дали има подобрение в физическото кондиционно състояние на ЦСКА. Разликата, която червените представиха в първите си няколко официални матча от сезона и тази, която очакваме срещу хърватския тим, се надяваме да бъде в полза на българите. ЦСКА нямаше матч през уикенда. Новият старши треньор Стойчо Младенов имаше време да поработи в тази посока. Аз лично смятам, че ЦСКА няма да загуби в четвъртък вечер от на националния стадион Васил Левски от Осиек. Едно хикс, двойният шанс в полза на червените е с коефициента 1,55. Разбира се, една подобна развръзка, каквато и да е тя в цифрово изражение, оставя отворен на реванша. Категорично не мога да си представя, че този матч ще има ясен краен победител след първата среща в София. Реванш ще след седмица в Осиек. Така че моето усещане и подозрение нюхи, че ЦСКА няма да загуби на база това, че Стойчо Младенов все пак имаше възможност да поработи с отбора още седмица след двобоя в Лиепая срещу местния тим и евентуалното завръщане на някой от контузените футболисти, които допълнително да заздравят състава. Така че едно хикс от мен за този матч.